И започваме с първият лектор, Александър Стоичков. Здравейте! Много благодаря. Това ми е първо представяне на сцена, така че няма да бъде много както трябва. Всичко е важно да сме забавни и информативни. Така, днеска на щанда на СОСЕ видях едно изявление. Open Source Opens Doors. И аз, поради някакво странно стечение на обстоятелствата, съм направил презентация точно на тази тема. Така че сега ще разберете какво имам предвид под това. Първо, какво е Open Source според вас? Код? Колко от вас мислят, че Open Source е код? По-малко, отколкото си мислих, добре. Всъщност, наистина, това не е просто код. Това е начин на общуване, начин на действие, начин на общуване, начин на работа. По различни видове начини. Така. Също така, open source software е вече кода, който е в GitHub, Bitbucket, GitLab, където version control система се сетите. Така. Как да open source-вате? Първо, намирате някакъв проект. Няма значение какъв. Няма значение дали сте компетентни за това, няма значение дали има езици, които вие знаете, не знаете, дали е просто някаква документация. Виждате го този проект, казвате, тук има нещо, което не е както трябва. И казвате, къде е сега мейнтейнера? Казвате му, виж какво, тук има еди какъв си бък. И му казвате, окей, това мога ти го оправя. И вече по този начин сте готови за контрибют. Дори и без да пишете един сиво код. Защото, както казахме, вече open source не е само код. А всъщност как да допринесете към даден проект? В момента това, което представям аз, knowledge sharing, си е open source. Open source са всичките работилници, които са на етажа и долу в мазето. Open source са блогове, статии, всичко, което намерите в интернет за knowledge sharing, това е open source. Open source също е и просто комуникация. Комуникация по телефон, по гълъб, по каквото още се сетите. В GitHub, всъщност, това е просто един пример, иначе може GitLab, Bitbucket, каквото се сетите, има начини, по които да не се пише. Може да се пише код, но там е горе-долу като pull request, документация, code review-та дори да не пишете самия код вие, да кажете, тук този код не ми харесва, може да се направи по някакъв по-готин начин или по-оптимизиран. Така че, първо collaboration, след това кода в нашия случай. Така. И сега големия въпрос, защо се отварят врати? Защо open source отваря врати? Първо, много познанства нови, за сигурност, и работа в екип, защото по един или друг начин това си е работа в екип. И също така, всичките тия спонсори, които виждате отпред пред залата, със сигурност имат някакъв open source проект и следят GitHub, Bitbucket, всичките version control системи, които и къде всъщност вие допринасяте по какъвто и да е начин. Така че всяка ваша малка промяна в някоя документация, някоя тайпо е много добре дошла за вас и за вашето кариерно развитие. Така, много ви благодаря на OpenFest за възможността да бъда днеска пред вас. И ако искате да ме последвате, заповядайте или по друг начин. Ето така изглеждам отзад. Така че следвайте ме навсякъде. Много ви благодаря за вниманието.